Здравейте, скъпи приятели! Здравейте на всички! Мир и благодат Божия да бъде на вас и на вашето семейство. На днескашния ден, скъпи приятели, искам да поговоря на актуална тема вяра. Това е познанието на Бога и ако се наричам християнин, как трябва да живее. Защото има в кавичка християни, които казват: аз съм спасен по благодат, но живее както си искам, греша и наляво надясно. Това е нередно и неправилно. Нужно дълбоко искрено покаяние и изправление, изменение в своя живот. Това е много важно. Затова, ако се наричам християнин, трябва и по-християнски да постъпвам, по-християнски да живея по Словото Божие. Моят избор, моите анализи всеки ден, моите действия, постъпки в моя живот показват моят християнски живот и на кого аз служа и кой е Бог в моя живот. Ако съм християнин и се наричам християнин, трябва да взема своя кръст. Това означава да живееш по духа и да се отдалечаваш от плътта. Да не грешиш. Да жертваш своето време, което го имаш, за спасение на своето семейство, за спасение на себе си, за спасение и на други човешки души. Да живееш по съвест, да живееш смиренно, да благовестваш и да носиш тази истина и на други хора, за да имат спасение. Чрез вяра ние познаваме Бога. Чрез благодат ние познаваме Бога. Чрез църквата, чрез Божията власт и чрез Словото Божие. Чрез покаяние ние познаваме Бога. Защото тогава, чрез покаяние, тогава и Бог започва да действа в нашия живот. Амин. Затова чрез вяра ние познаваме Бога, чрез вяра ние получаваме благодат Божия, сила от Бога, но нашите и дела, постъпки и вяра показват каква е нашата вяра. Затова е много важно да анализира човек своят живот. Бъдете благословени, скъпи приятели! Бог да ви благославя! Амин.